затаихте ли дъх? Защото е време за нашият голям победител, който ще спечели ваучер от 50 лева в нашия магазин Toy Town 2 в Пикадили Парк. И сега е време за дългоочакваният момент. Разбъркваме. И големият победител е Теодора Веселинова, която е написала, че ще бъде открит наш магазин във Варна. Toy Town 2. Честито още веднъж на всички печеливши. Очакваме ви утре сутринта, за да получите вашите ваучери и да се възползвате от спечелените награди.